Затова тези неща, което казва Международния валутен фонд, където са най-добрите специалисти в тези институции работят, е хубаво и с тези да им се чете, за да могат българите да сравняват това, което казва Станишев, това, което казват световните експерти. Това е много важно. Защото те казват и инфраструктурата, си реч магистрали, ЖП линии, пречиствателни станции, след това ще донесат необходими успех на държавата. Нещо, което и децата знаят, но ние на социалистите в България трябва да им го обясняваме. А и другата лъжа, където казва пък Овчаров, разбрах Делян, че ние сме виновни за Цанков камък, сме платили повече. Просто тези хора, аз не знам, дори не е, това не може и с дебат да се води с тях. След като аз водих всички журналисти на Цанков казвам, им показвах гората, показвах им пътя за 240 милиона. И едното постановление днеска, 3 милиона и половина, е именно даваме на агенция Пътища да дострои абсолютно опасния път, който те са построили. 3 години аз не мога да накарам агенция Пътища да вземе този път от НЕК. 3 години. Защото той е построен опасен за хората. И струва колкото магистрала Тракия. И той казва да видиме ГЕРБ какво е покалът. Ма нали водих всичките тези журналисти да им ги задавах, даже спомням при Цветанка Ризова, бях, и казах, нека българите да кажат, до тук е направено това, или трябва да го заровиме, или трябва да го достроиме пътя и да го пуснем в експлоатация. И те изведнъж всичко това го забравят, разчитат на късата памет на хората и излизат и казват ГЕРБ напред Цанков камък. Вие разбирате ли това? Какви наглеци може да бъдат? Какви наглеци? И НЕК, Националната енергийна компания в момента е в това лошо състояние поради две причини. 500 милиона евро за Париба, за Белене и близо 1 милиард за Цанков камък. И това цялото общество го знаеше. Там ходих и ги показвах на всичките тези хора тук, където ни снимат, го имат на камерите си. Безумното бетониране на планината, което бяха направили, което ние заварихме. И той има наглостта да говори тези лъжи. Просто дори бях си, както виждате, нито года в сутрешни блокове, нито в предавания, цялото време да е за Станишев, за Кунева, за който го иска, но вече те прекаляват с лъжите. Те спокойно излиза и на бялото казва черно. Аз се дивих сутринта. Той като лидер на ПЕС казва, ние сме България незабавно влезе в Шенген, защото е изпълнила всички критерии. Като отиде в българския парламент, казва, това е външнополитическия провал на ГЕРБ. Защо? Защото сте изпълнили всички критерии. Аз се надявах, че като го изберат за лидер на ПЕС, ще почне да говори малко и по-малко лъжи. Затова сме амбицирани много ПЕС да ги биеме в България на изборите. Не само БСП и целият ПЕС. До година. Защото да, бива лъжа, бива да лъжат. Ама за Цанков камък да ми го препишат. И как са направили Люлин, бе, тези хора? Аз не знам каква е тази свобода на медиите. Ако каже Станишев, ако аз съм журналист, че той е направил магистрала Люлин, веднага ще му пусна кадър, когато бяхме и застанах пред планината и казах, господа, снимайте какво са направили. 5 км в нивата на Биндер. И го имат на камерите. Извинете, ето това сте направили вие, те 5 км, а сега тези тунели и мостове и пробивите през планината направи Борисов. И ГЕРБ, и правителството. Такъв въпрос няма. Остават го си говори по един час лъжи. Или нормалният въпрос, бе, господа. Как от една страна, като лидер на ПЕС, каза, че България трябва да е в Шенген, защото си изпълнила критериите, а в същото време казва, че правителството не си е свършило работа. Аз разбирам, ако са 100 критерии, ние сме изпълнили 90, да го кажа. Ние от 100.